Инек ги ме опраха, взеха ми и дрехите и ме оставиха. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Дипакт. Както виждате, в момента съм пред ето тази прекрасна сграда и в последния епизод имаше един много интересен въпрос. Къде е Туриел? Нека намерим Туриел. Тук ли е Туриел? Тук ли е Туриел? Изглежда, че Туриел го няма. Къде може да е Туриел? Туриел жив ли? Туриел в пакта ли? Изгонили сте Туриел от пакта? Как може такова нещо? Добре, знаете ли какво? Аз мисля, че е време да потърсим Туриел. Къде може да е Туриел? Ако бях Туриел, къде ще я да се скрия? Добре, знаете ли какво? Малко трудно ще го намеря като Туриел, така че ще се престоря, че аз съм Лирц. И ще го потърся като Туриел. Това има някакъв смисъл. Но аз знам, че няма. И затова ще продължим да го търсим. В ето тази гора тук. О, Туриел! О, Туриел! От Вайс! Чакай! Насамо е! От къде? Кво? Надаво, надясно! Не съм добър в посоките! Къде си? О! О! А! Вайс! Намерих го! Вайс, какво става, брат? Аз изгубих се в тази гора. Чакай, значи... какво се случва тук? Намерих Туриел, завързан. Гол в гората! Какво се случва с тебе, момче? Ти си милионер от пакта, бива ли да си... в тези мизерни одежди, целия окален и спонакъсан. Чай да те поиступа малко. Сто сготвен Карагиос. Заповядай Карагиос. Той даже си е загубил косата. Той е плешив. Без това зомбитата ма тупат от 10 дена. Изгубих се, брат. Излязох в гората малко преди Коледа. И някакви ме опраха, взеха ми и дрехите. И ме оставиха. И аз се връщам до ся. What? И това е. И съхрана само на Rotten Flesh. И... Знаеш какво? Трябва да направим нещо по въпроса. Имам идея. Последвай ме. Такво се готвих да ги убия и да ги изям. Смешно ми се струва. Ти знаеш ли какво е? Един месец на Rotten Flesh. Вие сте яли там по Коледа някакви... Ооо... Перфектно беше. И Иванов ден карах с зомбитата. И всичките празници минаха. Ти си бил Bear Grylls на пакта. Има няколко зомбита, деца казваха Иван, така че пак беше купона, ма. Е, ядаш, голяма работа. Да, и ядохме Villager заедно. Еее. По Иванов да имаше. По Иванов. Знаеш ли какво? Аз имам идея. В момента, като отворим ето този шукер бокс тук, има малко блокове. Ти имаш ли нещо, с което да то пренесеш за направата на един прекрасен кокен чикър? Както казва един... Да ти кажа точно, тия блокове, като ме обраха, ми ги оставиха и аз ги мъкна с мен, защото... Оооо! Какво друго ще ни трябва? Покажи, какво друго имаш? И компетитър... Може би малко такова... Заформят се. Може би ръчка или две... А, знаеш какво нямам? Нямам хопър. Нямаш хопър. Срамота! И диспенсър нямам. Знаеш какво? Добре, но що имаш тези неща? Ние сме почти готови да направим един кокен чикър. И... За да не ни отвлека този път двамата, аз предлагам да преспим нощта и след това да съберем материали за този кокен чикър, който ще направим ето тук. Чикън кукуровица. О-о! Внимавай! А, те тия сме приятели вече, бе. Кажи тогава на твоя приятел да не ме бие, защото... Май не ми е много-много приятел на мен. Добре, сега, знаеш какво? Ние все още имаме Pact Mart, обаче имаме един голям проблем с Pact Mart, както виждаш, там сложих един гигантски красавен надпис, на който пише Pact Mart. Доста работи се. Да се знаят! И да, ела с мен. Ела с мен, okay, да ти покажа okay. Нещо. Ох. Пребивание ли чух? Ето тук горе, се качим. Тази прекрасна стълба на стълбите. Между другото, знаеш какво се случи, докато теб те нямаше? Изгубихме нашия прекрасен, така обичан шулкър.
По-точно, той реши да мигрира и в момента се намира на две крачки от самата стълба. Обаче, ще я се връща. Както и да е. Имаме тук това нещо, продаваме ракетки, фарчи ракетки, фарчалки. И... Аха, да. Сме продали... Аз още не съм ги ползвал, между другото. Не си. Не само съм. Та! Къде си ти крилата? Крилата са ми в Ender Chest. Към едни оборотни ракетки, заповядай. Полетя ли ме, момче? Чакай. Аха. Между другото имам голям проблем с излитането. Оп, оп, оп. Добре. Аз имам идея. Нека направим Chicken Cook Race тук на този хълм. Вече сме тук и имаме всички събрани материали, плюс някакви бонуси, които... Този господин сложи в честа. Даже не се усетих, докато ме погледна. Знаеш какво? С теб мислим по един същи начин. Просто когато видя празно място в някой чест, изпитам цялото желание просто да набутам всичко в този чест. Изглежда неправилно. Загуба на пространство е. Така да, е. Абсолютно. Трябва да се напълни с каквото и да е. В момента ще използваме тези материали, за да направим нашия кокош. То, понеже и двамата мислим така, затова къщата ни е толкова подредена, ама както и да е. Абсолютно. сега. Трябва да започнем с крака, нали? Всъщност, аз ще взема всички билдинг блокови. Окей. И сега нека скачим ето горе на това хъмче. Това означава, където... че може да мързелувам. Супер. Ага. Сега, не всъщност не да мързелуваш, защо ще мързелуваш? Въпросът ми е как може да поведем това нещо горе на хълма. Предполагам, трябва да го разширим малко, примерно така. Как ти изглежда това? Толкова мисля, че е добре. Сега ако сложим едния крак тук и другия тук. Да. Супер, значи вече имаме основа на нашия Chicken Cooker. Аз между другото се запасих с малко Ender Pearl-и, тъй като усещам, че те ще са ни нужни в момента. Да. Ще имаме тежка необходимост от Ender Pearl-овици. Отиваме напред-назад. Това започва да прилича на нещо. Кой ще кажеш? Летец такъв. Не. О! Ах, това се е целил! Я, сега. Ще спробваме теорията, че ще успея да оцеля Торио, докато той лети към мен. One shot, one към вас. Damn! Бре, аз так му се връщам от гората, ти така ли ме посрещаш? Извинявай, мило моя приятел, че повече никога няма да правя така. Скаш да ти изпея песничка. Мисля, че това ще е по-гадно от умирането, така че не. Тогава искам да те помоля за нещо. Поне оценявам, че се опита. Да. Искам да направиш крилца. Но не да готвиш крилца, ами да направиш крилца на това чикериньо. Аха, добре. Ето ти материал, заповядай. Ама, нали знаеш, че аз ще ги объркам 30 пъти, преди да ги направя правилно. Нищо. Проблеми няма. Добре. Добре. В смисъл... Ако този клип трябва да бъде пуснат този месец... ще е проблем. Де дърпа дявола за опачка. Добре. Имали сме лоши периоди на неактивност. Всички. Някой от нас пече от други. Да! Имаш ли такова? Не, аз наистина не мога да се ориентирам къде трябва да почна. Затворихте. Браво. Как се чувстваш затворен в кокошка? Сериозно не. Сериозно не. What? Как се справиш с кривоправенето, Ториел? Изчезвам още, планирам. Отлично така като гледам. Аз съм... Придържам се към поговорката бързата работа срам за майстора, затова... О, не се съмнявам. Той сложи блок, не може да бъде. О, между другото, знаеш какво? Това пиле започва да се получава много красавно. На мен ми харесва. Ста. Сто! Вдава на ста! Окей, какво е на кокошка без опашка? Сега ще се опитам да направя опашка.
Явяки живота, как се получава това нещо, да не направя нещо свръх грозно. Което аз знам, че ще направя. Сигурен си, че трябва да е толкова широк. Мхм. Добре. Много ли е широк? Всичко, не. Is she thick, boy? Мислих си, че трябва да е една идея по-широка даже. Добре. Но не, сега започва да има смисъл. Това е графичен контент, между друго. Контент? Това не е контент. Графичен контент. Не мислиш ли? Все пак е с артистическа... Абсолютно. Цел, така че... Няма лош. Няма лош. Сега... Ще го промъкнем през тоса на YouTube. Да. Ще кажем, че си следващия Ван Гог и до това. Look at me! Знаеш къде ще плосна тая табелка на челото. На челото и така. Само знака има право да го използва това оръжие, съжалявам. Да, това е знака с трейдмарк Battle Sign. Сега, не мислиш ли, че тази кокошка трябва да си има име? Определено, особено... Аз имам предложение. На какво главно място е? Да. Абсолютно. Това тук ще бъде... Заповядай с мен, заповядай след мен. Ага, добре. Къде на главно място трябва да сложим табелката? Ето към между краката. Да. Готов ли си? Чакам да я кръсти, нели. Кокоши кукър, лилавата трътка. Да, добре. Знаеш защо лилавата трътка? Заповядай, след мен. Добре. Ето, чека. За това. Ще го погледна от първо лице. Това е вече труд, вече е графичен контент. Да, това вече не мисля, че ще мине за... Да... О! Промужи! Влезе вътре. Промужих се, но умрях. Добре... Това ще да е толкова фани, трябваше да го видиш. Кокошката? Защо подяваш тя кокошката има ракети в газа си? Буквално успях да се промуша през дупката със сетни сили и след това се забих в... That's what she said. Добре, аз спирам, аз съм добър човек съм. Знаеш какво? Време е да направим редстоуна. Малко сериозност не е нужда на нас. Ама... Трябва да ме помогнеш. Чекай, сега ще направим цезарово сечение тук. Готов ли си? Ага. Как падам? Чарко. Те изпаднах. Взели ли всичко? Да, ръдни. Добре, сега ще взема всичко. Хоп! Добре, знаеш, че не мога да се промуша от изхода, нали? Ага. В смисъл... Влязох от тук. Ти не можеш, трябва да бъдеш изкаран. Заповядай. Нямаше ли някакъв трик с елитрите и с клякането? По принцип, да. Знаеш какво? Аз качвам тук горе да го изпробвам това нещо. Не, ще мога да се промушим. О, аз не съм си сложил крила, обаче се опитвам. Да, да. Опитите са важни. Шит, почти. О! О! А! Напани ме! Ох! Остава, задръх ти са. Главата трътка за първата си жертва. Какво правят Тюрил и Файс, когато са самия в пакт? Знаеш какво? Време за мощ! Да, опитай с сила. Ако не стане с бой, става с много бой. Ако не става с сила, става с много сила. Момент. Ох, за малко да нацела изхода, леле. Давай, още един опит. Дай сега мой опит. Давай. А! Да не са самоубие жувачка, мен. Само... Ох! Как се лепна, как се чу! Успяхме, нищо не сте видели. Още едно цезаро отсечение, горката кокошка. Горката кокошка. Няма и ден още от както съществува и... И беш подложен на доста тежки работи. Ти си виновен. Аз! Да. Аз съм човек, който се намуши вътре.
Който заповеди самата кошка, после не може да излезе. Аз идвам от гората, така че съм извинен да се държа като горски жител, обаче Файс би трябвало да е цивилизован човек. Но дали е? Знаеш какво време е да подхванем редстоуна? Да, в гората не съм практикувал много редстоун изкуство. Добре, че... има се пръв път за всичко. Сега ще видим как ще стане, но то не е като да строим нещо супер сложно. Това обаче ще ми пречи малко. Стига! Я отворим! Защо има зелен цирен? О майко! И кажи, какво си метнал на кокошката, бе? Дами и господа! Добре? Чудесно начало, чудесно интро. В момента използвам услугите на нашия Pact Calm, за да обиколя тази кокошка и да ви покажа какво е нещото, какъв е финалният резултат. И това представлява нашата кокошка с някакво липсващи блока отгоре, отдолу, отпред, отзад и отстрани. Да. Сега трябва да я запълним отвътре, понеже вътрешности и липсват. Ага. Ще и я напълним. По-конкретно, с картофи и чушки. Най-важната система за една кокошка трябва да вади... Редстоун системата, естествено. Да, разбира се. Особено за нашата кокошка. Аз не знам колко от вас са виждали кокошка отвътре, обаче е пълно с редстоун. В момента да, в момента това представлява. Да, кокошките по принцип са пълни с редстоун. Така, чикен кукъра, който ще правим сега, е малко по-различен и умален модел на това, което правим по принцип, което е... 4-5 блока високо, 6 блока дълго. Просто нямаме толкова място в кокошката, затова трябва да използваме друг дизайн. Абсолютно, и затова ще направим именно този компактизиран дизайн, който е една идея по-малък от дизайна, който сме ползвали до сега, във всички сезони на пакта. Този всъщност би трябвало да е още по-лесен за правене. Така че, гледа ли пакт кама, понеже аз не мога да видя къде си. Пакт кама те следи. Окей. Първото нещо е честа, от който ще излиза, т.е. в който ще излиза всичко. Който точно за трътката. Зад левата трътка. Много, на много стратегическо място е поставен. Зад него има един хопър, на който ще стоят кокошките, които ще умират, когато пораснат. И на него трябва да сложим един слаб, нали? Да, точно така, само че това ще го направим след един момент. Първо ще сложим единия диспенсър, който ще е този, който... Опа! Не, обратно, така. Един блок по-нависоко. Този диспенсър, върху него ще има още един диспенсър след това, който ще пуска лавата и ще аспира след това. Обаче първо ще довършим тази част. Та, в това долния диспенсър, който поставихме току-що, ще влиза още един хопър. На този хопър ще стоят кокошките, които са тук перманентно, т.е. тези, които снасят яйцата. Сега, аз имам... Да, имам. Добре. Просто някакви блокове, с които да си помогна. Така, от този, зад този хопър излиза един компетитор, който трябва компетитор. Да гледа нататък. В този блок, от който има един редстоун торч насам, до който торчим още един блок. Инвертира един редстоун прах е там. И сега, над този редстоун торч трябва да има още един блок, нали? Да, момент само. Оп, много тясна тъска кошка, не. Не мога да го поставя като хората. Добре, буп. Стана. Рано или късно. И вече имаме инвентиран редстоун сигнал. И сега трябва да има един блок и върху това. И един редстоун... Добре, това ще трябва да го щупим. И един редстоун прах ето там. Общото това е. Като цяло това е абсолютно целият редстоун. Изключително и... просто нещо за направа. Дори се очудвам, да. Как поделите може да е толкова просто. След това поставяме втория диспенсър, в който трябва да има една кофа с слава. Тук ще сложим слава, за който Файс споменава в началото, върху който ще стоят кокошките. Идеята на този слаб е, че когато кокошките се спамват върху него, докато са малки, лавата няма да ги убива, но когато пораснат, в момента в който пораснат, лавата ще се пусне и ще ги запали. Точно. Малките кокошки са половин блок високи, а големите един. И съответно, да. Когато са малки, не могат да изгорят. Именно. Та, общо взето това е, сега тези двата блока ще ги върна. Трябва да я закърпим тази кокошка след... Абсолютно. След този експеримент. Така, сега,
Това, което става да направим, е да спаднем всички кокошки, които трябва да стоят на ето този хопър, на който между другото е добра идея да се сложи един карпет. Не е задължително, но... За да не стават инциденти. Да, помага с това кокошките да не се гличват през блокове. Докато цяло това се случваше повече в предишни версии, а но просто като превантивна мярка. Абсолютно. Да. Ограждаме го това с няколко блока и трябва да отидем да вземем многото яйца, които сме приготвили. Mm-hmm. Вече събрахме изключително голямо количество яйца, както може да видите ето тук. Ам. И... и трапдор. Трапдора трябва да не пречи. Той ще е за след това. Mm-hmm. И сега трябва да нафъргаме всички тези пилета ето тук във вътрешността на кокошката. За да можете да. След това да ни дават още яйца. О! Hold on! Леко! Ами, те май излетяха. Я, чакай, мисля... искам да направя нещо. Мисля, че ако сме двамата... Ето така. Когато сме двама, мисля, че по-скоро си пречим. Обаче дай, така е добре. Така би трябвало да е 6. Оп! Не точно. Абе, да кажем, че спауна ще бъде пълен с кокошки след нас. Опа. Нищо и фойерверки да видят. Кокошките, които раждаме в момента, ще бъдат най-дълго живелите кокошки в историята на пакета, така че... може и... не ваш, но... в този сервер, в този сезон поне. Имаме един човек, който много обича да гърми ферми. Който в момента мигра байна далеч, така че би трябвало да сме добре. Да, ние го... до следващото му посещение на спаун. Отиде на заточение. Абсолютно. Беше прокуден от острова. Дами и господа, нашата кокошка е завършена и в момента даже има кокошки, които се готвят. Та нека ви покажем крайния продукт на самото нещо. Това представлява нашата кокошка. Смятам, че отвън изглежда прекрасно. Постарях се да осветя всички места, така че да нямаме инциденти с леклипери. И по принцип не би трябвало да има. Оп, този блок тук е на мое място. И добавях някакво бемки отдолу, както каза Туриел. Но... това е нашия завършен продукт. И сега искам да ми кажете в коментарите какво мислите за ето тази част тук от зелена кокошката. Какво според вас трябва да сложат? Тъй като хората трябва да се качват до самата трътка на кокошката, за да си вземат пиле. И си мислях да направя някакви стъпала. Но ако вие имате някакви идеи какво да направя на ето това място тук, може да ги оставите долу в коментарите. Но това ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се той да ви е харесал. Направихме този прекрасен кокен чикър. Кокоши кукър. И... да напуснем фойерверки. Открихме го. Абсолютно. Отрязахме лентичката. Окей. Да, резнахме лентичката. Но това ще бъде всичко за този епизод. Ако той ви е харесал, преплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате. Посетете канала на Туриел и за вас ще се видим следващия път. Чао!